Местни избори 2023. Румяна Толова е дългогодишен директор на общинското предприятие Радостни обреди, депутат в настоящия местен парламент и кандидат за общински съветник от местната коалиция Съединени за Пловдив с преференция 114 и номер 68 в бюлетината. Здравейте, госпожо Толова! Здравейте! 10 дни останаха до изборите. Как върви кампанията? Веднага да ви попитам. Да, слава Богу, че са само 10. Доста тежка кампания се оказа. Аз повече от 15 години се занимавам с политически кампании. До сега истината е, че толкова така трудоемка и тежка кампания не съм имала. Така че аз радост броя дните до края. Отброявам ги. Вие сте един от знаковите местни политици, настоящ общински съветник. Как създадохте Съединени за Пловдив, много широка коалиция, 7 силни местни формации и още няколко организации, доскоро и често в противоборство в местната власт? Коалиция Съединени за Пловдив се роди по един съвсем естествен начин. Ние винаги сме били колеги в Общинския съвет с повечето от тях. Първоначално, когато започнахме да обсъждаме варианта за съвместно явяване на тези избори, търсихме останалите десни партии, и не само десни партии, които имат сходни с нас принципи, сходни с нас идеи и политики, и разговор всъщност тръгна от там. Събрахме се и си казахме, дайте да видим как искаме да изглежда Пловдив от тук нататък, как искаме да се развива този град, в каква посока. И всъщност това са хората, с които ние намерихме единомислие. А какви са общите цели и действия, под които се обединихте заедно за Пловдив? Ние искаме да видим един по-красив и по-развит град с достъпно управление. Като по достъпно управление разбирам кмет, който има приемен ден всеки ден. Така както ние, общинските съветници от Кауза България, партия, която е една от водещите в коалиция Съединени за Пловдив, имаме нашия заместник кмет Георги Тютюков, който в момента е кандидат за кмет на Централен, също има приемен ден всеки ден. Така че това е едно от основните неща. Искаме гражданите да имат достъп всеки ден до кмета, до кметовете на районите и до общинските съветници. Искаме да виждаме Пловдив да се развива и на ширина, не както е сега от табела до табела, така че една от основните ни цели и програми, по които ще работим, за това общините Марица и Родопи да се присъединят към община Пловдив. Вие знаете какво е положението в момента. Много хора, които работят в Пловдив, просто живеят там, но те ползват нашите детски градини, нашите училища, изхвърлят си боклука в контейнерите на град Пловдив, без, разбира се, да заплащат за това данъци. Това е един огромен проблем, който стои пред града и той трябва да бъде решен възможно най-скоро. А вашата лична кауза като Румяна Толова, каква е в Общинския съвет? Моята лична кауза, винаги съм казвала, е това младите хора да намират смисъл да останат, да живеят и да работят в Пловдив. Не е след като завършат училище да отиват в други градове, в които да завършват своето висше образование и да остават там да живеят, а напротив, да вървят по улиците на Пловдив, да им е кеф, че живеят в Пловдив, да се хвалят, че това е най-готиният град с капана, с културната програма, с културно-историческите ценности. Аз, между другото, ние си говорихме в предварителния разговор, съм също от тези хора, които след завършване на средното си образование започнах да уча в София, където останах в продължение на 10 години и работих там. Но в един момент си казах, че Пловдив е моя град и е време така носталгията по Пловдив ме върна тук в града и че е време да се върна и да заработя и да помагам за града си. Аз по същия начин се върнах в Пловдив, но бях аз в Гърция чак отидох. По-далече, да. И се върнах в Пловдив и наистина се надявам да остана тук и да имам причина да остана. Така че... Аз се надявам пък ние да ви дадем основанието, за което да останете. Много се надявам и се надявам повече хора да гласуват на 29-ти. Разговора ни с Румяна Толова продължава след песен време. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Местни избори 2023. Продължава разговора ми с Румяна Толова от коалиция Съединени за Пловдив. Темата ни местни избори 2023 година. Вие сте един от малкото съветници през последния мандат, които имаха приемни дни за среща с гражданите. От какво се оплакват хората и какви решения предвиждате? Бих искала да питам. Да, ние сме единствената партия, която има приемен ден всеки ден. Аз казах го малко по-рано, дори и събота и неделя. Винаги, когато хората имат нужда, могат да ни звънат по телефона. Спомняте си, че нашите телефонни номера бяха на всички билбордове в Пловдив рекламни.
Най-често като че ли се оплакват от транспорта. Имат огромни проблеми с чакането по спирките, с това, че градският транспорт често пъти ги подминава и не спира, закъсняват за работа. Хората нямат, не всеки има алтернативен транспорт, като автомобил или, примерно, приятел, който да го скара. Така че това е един основен проблем на града. Мисля, че в абсолютно спешен порядък новият кмет, който и да е той, дай Боже той да е Славчо Атанасов, трябва да се заеме с този проблем. Решаването на този проблем ще спомогне и за подобряване качеството на въздуха, за задръстванията, за липсата на паркоместа в централната градска част. Така че общо взето оправим ли транспорта на Пловдив, 30% от останалите ни проблеми са решени. Наистина огромен проблем за втория по големина град в България, да не може да разчитаме на градския транспорт, да не може да преценим колко време ще ни отнеме, за да стигнем от точка А до точка Б, дали автобусът ще спре. Въобще много са нещата. Да. Познаваме ви като директор на общински обреди. Пловдив добър град ли за млади семейства, за отглеждане на деца и какви са мерките предсъединени за Пловдив в тази посока? Пловдив е първо един от най-красивите градове, в които човек може да се ожени и да срещне любовта си. Така както аз ще ви дам моят личен пример, как преди 13-14 години аз срещнах любовта тук в Пловдив. Да, мисля, че Пловдив е добър град за отглеждане на деца, за развитие на младите семейства. Разбира се, има още много какво да се подобрява, защото ние, въпреки положението, в което се намираме, трябва да надграждаме постоянно. Но мисля, че това, което в момента е направено, е базовия минимум, от който трябва да тръгнем. Имаме програма, която да насърчава младите двойки с средно и с висше образование, поне първоначално да им помогне с една определена сума. Планирали сме 3000 лева за раждане на дете, независимо от това дали е първо, второ или трето. Разбира се, ние сме наясно, че това е съвсем минимална сума, с която ще могат да си закупят само количка, примерно, и креватче, но количка все пак и един беберон. Да, ако са по-скъпите колички, да, но средностатистическия българин си купува количка, креватче и първоначалните дрежки, най-необходимите неща за едно бебенце. Иска ни се така да има повече програми, които да подпомагат младите хора да остават, аз ви казах, да остават, да живеят и да работят тук. Така че сме планирали през следващия мандат да направим една стипендиантска програма, заедно с всички университети, които са в Пловдив и с големите фирми и предприемачи в Пловдив и в областта, така че те да предвиждат определена сума за стипендия на отличници или на човек, който те си решат, и след това този човек да бъде ангажиран да работи при тях известно време. От една страна хем ще помогнат образованието му и ще облегчат по-малко разходите, от друга страна хем той ще натрупа опит и практика, каквато няма как да има в университета. Това звучи наистина добре. А кое е първото нещо, което ще направи екипа на Съединени за Пловдив за града и гражданите? Тъй като в нашата листа има хора експерти във всяка една област, аз съм сигурна, че резултатът на предстоящите избори за нас ще бъде много добър. Мога да кажа лично аз какво бих направила, защото съм сигурна, че всеки един от останалите съветници ще защитава своя лична кауза, така че ние едновременно ще започнем с много промени в града. Но лично аз смятам, че първата работа, която трябва да се заеме новия кмет и хората, и неговия екип, е да направи една оценка на администрацията. Основно, освен градския транспорт, другото оплакване, което имах от гражданите, е, че администрацията е тромава, че работят бавно. Мисля, че трябва външна фирма, има много такива, да направят една оценка на администрацията, да преценят в кой отдел, от колко човека има нужда на работа, тъй като в момента тя е изключително раздута. Знаете, има отдели с по 10 човека, от които реално работа може да се свърши от 3. Така че нека да оптимизираме бройката на администрацията, да въведем електронните услуги, които до голяма степен ще облегчат доста време на хората. И оттам нататък да мислим за това как ще се развива Пловдив. И след 4 години ние, благодарение на съветниците на коалиция Съединени за Пловдив, дай Боже и благодарение на кмета, да видим един по-красив, по-добър Пловдив, в който на хората наистина им е кеф да живеят. Наистина, надявам се и аз. И за финал питам нещо всички, които ме гостуват в студиото. Защо е важно да гласуваме на 29 октомври? Важно е, защото всеки един човек
има своето лично мнение и предпочитание. Всеки има упреци към политиците. Важно е да излезем и да гласуваме, за да знаем, че ние сме допринесли за това човека, който искаме и харесваме, или коалицията и програмата, която ни харесва, да имат по-голям шанс за това да управляват. Реално, гласувайки, ние избираме нашия представител в Общинския съвет, човека, на когото може да звънем по телефона и да му кажем: абе, аз гласувах за тебе, ма не съм съгласна сега с решението, което взе. Нали? Искам ето това и това да стане по този начин. И ако повече хора гласуват, аз мисля, че Общинския съвет ще има по-голямо представителство от гражданите чрез реалните решения, които виждат. Тоест, колкото повече хора има в Общинския съвет от една определена партия или коалиция, толкова по-голяма е вероятността програмата, с която той е кандидатства пред тези хора и с които е обещал, че те управлява, да се случи. Добре, много благодаря за това гостуване днес в студиото на Катар ФМ. Румяна Толова, кандидат за общински съветник от местната коалиция Съединени за Пловдив с преференция 114 и номер 68 бюлетината. Благодаря и успех! Хубав ден! Купуването и продаването на гласове е престъпление.